сега започваме тази втора част от нашето риболовно предаване при вечер, защото имаме намерение да отделим повече внимание на живота в Пукет, живота в Тайланд. Наистина този път тук ни води не само риболов, води ни и това усещане да бъдем в Азия, да бъдем в друг континент, в друга култура и да се потопим в най-така ценните емоции на Тайланд, на Пукет. Затова ще обиколим улиците, ще влезем в заведенията, ще хапнем от тази толкова популярна азиатска храна, стритфуд, има най-различни неща се предлагат, да отидем там, пък утре сутринта отиваме за Меконгски сомове.
има основно проститутки, да ви кажа честно, и част пап някоя сервитьорка. Като вървя с жена ми заедно, няма проблем. Аз се отдалих на 10-15 метра и почва да ми се мятат, все едно минава Ричард Гиер от тук. Ако предполагат, че в джоба има и някой друг долар, а не, защото ако не си добър в преговорите, с 100 долара се оправиш. Ако си добър в преговорите и сега по-изискан като мене, може и с 3-40 да ми. И така, хайде да продължаваме нататък. Батон Бич. В центъра на Батон тук е, направо мога да кажа, част от Содом и Гомор. Стриптиз барове, улични музиканти, актьори, жени, страхотна работа. Вижте зад мене какво става. Много общо
риболова. Това, ама сме длъжни да ви го покажем, защото покрай риболова човек попада и на такива места. Ще не ще. А някои си идват и без риболов на такива места, но нас ни води риболова. Oh!